самолови. Правих на две позиции. Аз винаги съм се чудила за какво му е на влака шофьор. Като има линия, не може да не е като с колела да излезеш. Това е верно, само че аз не шофирам. Шофирането е управление. Ляво-надясно. И сигурен, или трябва някой да го пусне, или трябва някой да го спре. И тези сигнали трябва някой да ги следи. И зато ей сега, например, имаме на намаление 40 км. Но всичко това може да стане на компютър, но все още нямаме тая техника, вкарана в начало на локомотивите на МР. И въпреки всичко пак трябва да има човек, защото не е малко, той трябва да бъде нещо като контролер. В Швеция нашия генерален директор подел. Това е началото на намалението. А пък му пада хоризонта. Дарето се пуши. Оставете там на закчалката да е отдолу. Това няма нищо на това. Ето го оставя. Сега почвам да обяснявам как се тръгва. Йо, вече това е автостап. От 0 се дава на М. Чакай, това си има. М. Плавно се потегли. От М на 1 се върши пак на М. Виж, пак плавно потегли. Още един път. Това е втора позиция вече. И като тръгне малко, оставям го на едно. Почва да се набира автоматично. Още един път на втора позиция. На едно да се набира 10 позиции, а на 2 от 10 до 16. На 3 е 17, на 4 е 18 и край. Това е последно. Ама тук при скорост 70 км повече от втора позиция не е да, защото тази трета и четвърта позиция при скорост над 80, 90, 100. И сега като набера 60 позиции, обръщам на 0. Това горе-долу стига в 80-75. И ако е по-дълго междугарното разстояние, го давам на 1. Навърта 10 позиции и вече с това се поддържа скоростта. 80 км се държи. Ако искаш от 2 на 1 да върнеш, първо трябва да идеш на 0 и да върнеш на 1. Аз като върна от 2 на 1, нищо не става. Защото тя програмата се пренавива само в една посока. От М на 1, 10, от 1 на 2, 16. Като върна на 0, тя става 17-18 превърти и започва пак от първата. Значи, за това нищо не става от 2 на 1. Трябва от 2 на 0 и после на 1. Значи, когато приключвам, връщам на М, за да ми е по-близко от М на 0 при връщане на позиция. Когато върнеш на 0, тя вече върви по инерция. Изключи, не е натоварена машина. Първото спирачно положение е развалена. Те се стои и нещо се регулира реостатния ток. Повече или по-малко. И оттам се регулира скоростта. Понеже това е изолирано, давам направо на втора. 40 км. Влизаме в гара Долна Махала. Тук се разделя едната линия за Кисар, другата и продължаваме за Карлово. Хубаво беше да отидем на Кисар на стената, ще да е стара планина, но хубава планина. Ботов се вижда. Това е вторният сигнал. Много дълго и надкъси.
че спира перото в една посока, която трябва да се върне. Долна махала кое е? Долна махала до баня, това са две гари, между тях има много спирки. Те са сега следват горна махала, Иван Вазово, те са Голбой, Светлина, отдих, чак тогава е горна махала, Иван Вазово, Голбой, Светлина, отдих, чак тогава е гара баня. След имаме една спирка Дъбени и сме от Карлово. Тоест това всъщност отнема час половина пътя, Да, защото е много, защото има много спирки. Много се спира. Те са по-наблизо спирки. 4 на 5 на 6 км една от друга. Тази машина какво производство? Руска? Руска? Да. Е, коя година? 82 година бях помощник на тях. При 20 години. А друго преди 30. Защото не мислихме, че от 40 и някоя. Производството ли? Те вънкъва май трябва да пише някъде. Има ли го някъде година на производство? Би трябвало на емблемата вънка. Пресече он е джип. Тук има едно место, което тук е участък хранене с една фаза, татка е с друга фаза. Стои сваляме пантограф, за да не стане прехвърляне на фаза. Нищо не разбрах. Се това дават часовете и минутите на тръгване, на пристигане, времето за престоя и часовете и минутите на тръгване. Керан съм ги виждала на играта. Той нали се играе? То на всеки влак трябва да има разписание. По какво върви влака? По разписание. Някой те взема да викат на колелета, на релси, не знам що, то се действа по разписание. Което в същото време и образ. Това, което би трябвало да е. Такова нещо да бъде.
Вам вас. Благодаря. Колко е 55? 75 0. Зеро. Айде. Окей. М. Едно М. М. Статус. Но. Тук е равно вече. Тук беше нагоре. Браво. А сега и ще спирам. Навикай просто Не знам. Ще разберам. Можете да света. Ай. Затова не знам. Добре, следващия. Да види как ги като ни се натисне и последва. Нагоре две. Нагоре две? Да. Нагоре. Окей. Три. Четири. Пет. Четири. Пет. Четири. Четири. Окей. 0, 0, 0, 0, 0. 0. Побързо? Окей. Още малко. Да спрем окончателно. До края. Вратите. Да, готово. Даре. Давай. М. Едно М. Леко. Едно М. Окей. Едно. Левия педал. Левия. Другия. Окей. Сигнал. С. С. Сигнал. Окей. Още ли? Добре. Сега следва тунел. Окей. 0. 5-4. Малко. Окей. Добре. Нека стига долу. 5, 4, 0. Вратите. Да. ЕПС, електрическа пневматична спирачка. Гледай какво става, виж. Въздух. Боли ли? лошо време. Така се случи. Да, готово. Затваря вратите. М. Едно, М. Окей. Едно М. Окей. Едно. Едно? Да.
А, это на что ловится? Да. Значит, до 75 ще дигаш. 5 км по-малко. Едно, две. Две? Две, да. Там е равно. Там ще дадеш на 0. Да върви по инерция. После пак М1. После. Вътре там да равно. После. Прелец, свирка, левия крак. Левия крак, близки. Добре. Сега се качи малко равно, после пак на навари. Отлично, Карло. Добре. Ну, да. Едно, М. Едно, М. По-малко ще задържиш. Чакай да хване някъде такова, да минем тук. Стрелките и тогава. Ще видим дали влака е там.
се идва и той поди нас. Идва ли? Аз ще го заваря, не? И това младно. Да ходим ли отзад? Не, сега ще се правя.